Здравейте, хора! Аз съм Мохамед. Днес ще снимем. Това е втори епизод на Страдаване. И виждате, че съм най-новата версия и сме се развили много. Не виждате, че сме се развили много. Само, че виждате, че съм фада. Да, до мен е Нор. Нямам тази версия, затова само ще говори Барбоя. Да, и ще има приключение в тази. И както виждате, съм много малко левел. Аз забравих да кажа, че сме на най-новата версия. Ти го каза. Да. Съм много малко левел. Я да умре от лавата. Сега търси духа, не Барбой. Не търся дух. Не търся Блейз. Знаеш ли цяло, за да избягаш? Не. Да, е там горе. Супер, как ще се Ау, лагва. Така ще скача. Постовите, ако си направих. Да, нямам друго. Айде бе, лагва бе. Така. Защо си направиш същото кирка, за да счупиш това и да направиш Wither? Wither Bros не се прави. Не, Wither Bros се прави. Да взема малко. Може ли да се взема с ръка? Да, може. Да. Трябват ни колко? 4. Уи. Сега не остават глави. Къде са главите, проклятие? Трябва да убием малки. На харта си ги открием много. Да. Къде да го направи го на харта? За да ви духа по-лесно. Не. И... Какво е това горе? Не мисля да фада. Това ще снима някъде. Защо не мислиш да снимаш фада? Страшно. Ти си фада. А пък когато снимам лагва нещо. Бил си лош, това си фада. Да. Човек, да ти кажа, духът на тук е този газ. Аз наричам дух. Много прилича на онези, знаеш, Five Nights at Freddy играта. О, да, забравих да ви покажа скина си. Най-грозния скин. О, гъзя се. Не, събах да бана. Да. Някой е щупил портала. Не. Няма си имам фада. Ти е щупил портала. Ако се щупи край, убивам се. Нямам друг шанс. Какво прави? Защо избяга? Страшно е там. Пак лагва! Лава, само лава. Има само там лава. Какво става? Ще спра клипа малко да ви кажа някои така неща, които построихме и... Айде, Как? Аз нямам версията. след малко. Това е стаята за портала. Браво на те, той си въгъш портал в една стая. Където си спална чудовища. Това е стаята за Enchanting Table. Enchanting Table гори. Сложен е много тук. Абе гори! Не гори, бе! Мокни. Кръг. Аз давай, ако не закрес, нищо няма. Къде? Никото. Човек, който се не съществува. Това е тая. Материално старата версия да играем. И това е мост. Причина. Това е хола. И сега ще излезе на лънка. И още ми причината. Вида, се кръщам сега. Защо се вратата? Ти си го е. Да го сложа ли на peaceful? Защо сложи вратата? О, ти го е. Ти гълкни! Това е страшно. Да, към големи обиди, големи хора. Се спрати път, докато... Книгата, която се казва на Мохамед
Не, махни. Сега. Искам да кажа моята не. Стига! Сварям. Мохамед, искаш да ти дам много важно съобщение? Искам да ви покажа моята кирка, която е най-силната тук. Unbreaking 1, Efficiency 2. Се обединих я с някаква друга. Добре. Добре, се върна кога спомня на това. Помогнах. Добре, показах всички неща, които имаме нови.